Здравейте всички! Днес в това уроче ще ви покажа откъде да си свалите една уникална тема по случай Хелоуин. Честит Хелоуин на всички, днес е 31-ви. Така, да преминем към уроче. Значи влизат си и в Чичо Google пишете Halloween Windows 7 Themes. Като го напишете, нали ще ви излезне това и цъкате тук на второто. Цъкате. Чакайте малко, бавненета. Така, давате надолу и тук има някои от снимките. Те мисля, че са около 20 на снимки, не са само ето тези, които са показани тук. И цъкате ето тук. Download Halloween Windows 7 Theme. Theme. Не знам точно как се чете. Така. Сега, тук. Download. Цъкате го. И това. Виждате го бе. Темичката. Пам. И си запазвате. Така. И ви се свалям самата темичка. Чакайте само ще свалим. Самата тема също, както виждате, промени някои от иконките. Например, ето на компютър и кохчето са променени. Това не са всички снимки, които излизат на екран. Аз съм премахнал някои, тъй като на мен лично не ми допадаха. Така, мисля, ще се върнем, когато вече сме го свалили. И тогава ще паузирам. Така, върнахме се и след като темата ни се свали, цъкнах два пъти върху нея и ни излиза ето това. Разбира се, ако сте суинрар, това ще ви остане, но ако не сте, ще ви го отворя с някаква друга програма, но по същия начин трябва да си го сложите. Тискате Halloween и тук, после това мисля, че да го разархивира и да, също се разархивация и пак се. И ето сега тук ви излиза темата, ето, ако успявате да чуете, има и звук плюс това. Да. Надявам се сте го чули, ако не сте го чули, съжалявам, но иначе тази тема си има и звук и ето тук. Цъкате и ето сега ги има всички снимки. Слагате ги, копирате ги така и тук си избирате на колко минутки да се сменя всяка секунда. Аз мисля да е 10 секунди. И записва на промените. Всичко вече ни е готово и както виждате вече сме с всички теми. Благодаря ви за вниманието, коментирайте, харесвайте, дано съм ви помогнал и до следващия туториал.